Един въпрос, който някак поучумя, но все пак мнозина продължават да си го задават, свързан е с горенето на маслото и избора, който направи отбора на Мерцедес да смени своя двигател преди състезанието в Монца, така че да може да използва старото ограничение от килограми 200 на 100 вместо 0,9, както постановяваха правилата. Имало ли е джентълменско споразумение, пита и Вуканин между Ферари и Мерцедес и дали Мерцедес не са го спазили. Какви бяха последните коментари в падока? Честно казано, аз не знам да се е коментирала тази тема от тази гледна точка. Дори да е имало джентълменско споразумение, очевидно, че част от оговорката не е била спазена от Мерцедес. Ферари пък предпочетоха да развият много повече своята задвижваща система в следващия месец, месец и половина, тъй като ето в Гран-при на Малайзия Фетел постави новия двигател за вътрешно горене в своя автомобил, който наистина е с ограничение, с по-ограничено използване на маслото в своята работа, в сравнение с това, което има при съперниците от Мерцедес. Но при тях пък задвижващите системи ще бъдат доста по-износени в последните 5 състезания от шампионата, отколкото това ще се случи с задвижващите системи на Ферари. Все пак Фетел ще има нов двигател на разположение на Сузука. Чисто нов ще бъде той вероятно в автомобила на Кими Райконен, било на Сузука, било в Съединените щати, което е неминуемо предимство. Тъй, че дори да е имало такава оговорка и тя да не е спазена от Мерцедес, може да се окаже така, че всъщност потърпевши да бъдат самите Мерцедес от това, че толкова рано поставиха новата спецификация на своите задвижващи системи, на своите двигатели в колите си за състезанието в Монца. Техните клиентски отбори, Force India Williams, получиха новия двигател, пак с новото ограничение обаче, отново за Гран-при на Малайзия. Тъй, че да видим дали този ход е бил позитивен или не толкова за Мерцедес. Ако виждаме така, наблюдаваме цялостното развитие на Ферари и на Мерцедес в септември, началото на октомври месец, трябва да отбележим това, че за първи път от много-много години е видимо, че Ферари успяха да направят една по-голяма крачка напред в сравнение с съперниците си. Ако нямаха тези форс-мажорни събития около тяхното представяне в Сингапур и в Малайзия, скоростта им бе завидна. Тъй, че да видим кое ще бъде в крайна сметка по-добрия подход. Така че благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно съвсем скоро.